това видео ще ви покажа как да си направим Пежо и Пенда, едни много красиви мартенички, които аз страшно много харесвам. Ще ги направя в малко по-голям вариант, за да мога да ги сложа в стаята си като украшение за 1 март. Започваме с направата на обикновена мартеничка от бял и червен конец, които усукваме в противоположни посоки. Имам 2 такива мартенички, една за Пижо и една за Пенда. След като са готови с мартеничките, започваме да навиваме на едно парче картон. Моето беше с дължина 15 см от червената прежда. Навиваме докато ние сами преценим колко дебела и колко плътна искаме да бъде нашата мартеничка. Аз направих, мисля, че доста стабилно количество прежда и мисля, че се получи. След като прецените, че количеството прежда е достатъчно, взимате мартеничката, която направихме в началото и завръзвате единия край, като това трябва да е стабилно, за да не се развърже след това. И срязваме противоположния край. По този начин се получава това пюскюлче. Сега започваме с оформянето на нашата Пенда, като първо трябва да оформим нейната глава. Взимаме червен конец и завръзваме стабилно, като преценяме колко голяма да бъде нейната глава. След това идва време за поставянето на нейните ръце. За ръцете ще ни е необходим отново намотан червен конец. Аз използвах 4 си пръста за трепето и мисля, че се получи съразмерна и много добре. Но ако вие решите да направите друг размер, спазвайте правилото, че ръцете трябва да бъдат половината от височината на цялата кукла. След като сме готови, разделяме пюскюлчето на 2 части и между тях промушваме вече готовите ръце. След това ще ни е необходим бял конец за завръзването и на коланчето. Отрязваме около 1 метър от белият конец и започваме да го навиваме плътно под ръцете ни. А след това започваме оформянето на двата диагонала, точно както е показано в видеото. Тук аз правя по 3 намотки на всеки диагонал. Не забравяме да следим коя страна е отпред и коя отзад. Всички възли трябва да бъдат от задната страна, за да може нашата кукла да изглежда красиво отпред. След като сме готови с тази стъпка, останаха само да оформим ръцете. Сега ще ни е необходим малко червен конец, който ще завържем в краищата на промушнатия намотан червен конец. Надявам се да разберете всичко, което обяснявам, но най-добре ще се ориентирате по видеото. Старала съм се да покажа всеки етап от направата. Разрязваме краищата на ръцете и подкъсяваме където стърчи и не изглежда толкова добре. Правим последни дооформления и сме готови. Сега е време за направата на Пижо. Процедурата се повтаря, както беше и при Пенда. Единствено сменяме цвета на конците. Правим абсолютно същите стъпки, които направихме и до сега, но в бял цвят. След като направим диагоналите, е нужно малко повече насочване на преждата в долната част, тъй като това трябва да направи пояса на Пижо. След като сме готови, е време да преминем към оформянето на краката. Това става като разделим преждата на 2. След което завръзваме 2 успоредни един на друг конци. В моя случай направих само едно намотаване, защото прецених, че така изглежда по-естествено и по-красиво. След като сме готови с успоредните линии, правим и диагоналите на крачетата. Завръзваме добре, за да може всичко да си стои на мястото и след
след това правим последно дооформление на кръчето, както и да дооформим ръчичките. С тази последна стъпка нашият пижо е готов да се събере с пенда. И ние вече сме готови. Ето ги красивите пижо и пенда. Остана само да направим панделка, която да стои над главите й по този начин.